2. Was? Така. Пиеме вода. Номер 1. Това е Диди, нашия водач към голямото ухо. Показва. Дизе. Ао, то не се вижда, бе. Нищо. Автер. Абе как бе, то се не вижда ухото тук. Чекай, че не мога да направя 360. Сега ще направя. Айде, малко. Това е след. Айде да има движение за пред камерата. Да види колко се движа бързо. Тук това се нарича овчарския тулей. И само овчари по него. И само овчари имат право да идват. И овчички. Така. Нужно ли е да разказвам панорамата какво точно ни говори? Кое е Мисля, че не е. Ясното покажи. Няма ухо тук. Айде. Как да няма ухо? Иска ухо да види да пикне. Да чува. Така. Как беше? Чао, бабчи. Не салют, не радост. Това ли беше? Не съм сигурен. Поздрава. Така, покажи. Вадиш лайв проектора. Проектора. Така, покажете. Дясно. Така. Слушаш, ляво. Къде е ухо? А, ето. Ето там горе ще се качиме. Посока Мальовица. Нали? Въртиме обратно на часовника. Така. Мальовица. Орле. После Мала Мальовица. Камина Мала Мальовица. И въртиме. Кое е лявото ухо? Лявото ухо е това да ти го набият. После продължаваме. Ще се самоснимам на новиче. Безименен, Петел. Така. Това е лунния пейзаж на Малево поле. Камила. Камен е това. Ай, това ми се дърт до камен, че си това било. Не знам, нещо просто пием не се дърт, така. Ой, ще се затока, ще се гонеш. Една тръба това, докато ще се Бах ти планината! Бах ти природата! Бах ти самолета! Гледай Витуша! Къде е? Бах ти Витушата! Бах ти коя е малка! Сапун! Онова там е ком! Труполе! Сигурен си! Че е то с ком, бе? Той на камерата мога! Че идея на камерата не мога нищо да видя, аз не виждам нищо по снимка. Тук вече мени се разбират, ама това трябва да е Ботев, деца гледат. Там някъде. А това са две жени, глупи. Бах ти жената идва, гледай! Бах ти жената, ла! Бачек! Затваряй Бах ти! Бах ти язовира, гледай, ла! Лоло! Бах ти язовир! Не умря ли от Като бе! Браво, куче, вълче! Шпионче! Бах ти планините, бе! Е, там отгоре ще се спуснеме надоле. Ето му. Мързеливия турист мрази... Планината мрази мързеливия турист. му е баба майката? То майки, бе, всеки ден. Майки. Бах ти планина! Бах ти камък, гледай! Бах ти скала! Бах ти скала! Бах ти човека с бах ти камера. С бах ти урдиния тук. Циркус. Може да си направим някакъв път с това, да се обвиница, не ви е много яко. Обръщаме се, айде. Слизаха и едно куче. И така си носеше една Арианка. Каза, че не е такъв рекламен. Не, Така е? Марианка. И го питах какво му е кучето, той каза, че е стражевая. Ето какво правят ски алпинистите, като се изкачат на някакво място. Московска стражевая. Много поздрави на Тери, на Гого, на Пепси, на Папа Дора И на всички останали. и на една швейцарката. Швейцарка, няма в играта. Андорка май беше. Пандора. Пандорка. О, Тя Пандора. сигурно изважда от кутията Мими такова.
Не бе, имаше една много готина в клипсо там. Колко да е готина. Обаче машина. И нейната мерише, бе, Диди. И нейната мерише. Особено след 3 часа състезание. Ето Мальойшки коридор да го заснемат, после ще си го гледаме. Това Абе, то дори го няма горе. Там прага, виж, че е запълнен. Чакай да го... Па то един коридор има, кой е? Защото е това отстрани вдясно, не съм сигурен. Между двете скали ли? Между двата върха. А там си е Danger. Кое ще продаваш? Пантите ли чух? Коланите. Колани. Мисля, че в България някои здобили си с панти, с точкови автомати, никой не ги продава. Да, и аз мисля, че не ги продава. Затова е такъв... Аз добре, защо е такъв вакуум на такива малумщини? Не може ли някой бонак да отиде да направи супер мега сделка, да купи 100 чифта и да ги разпродаде за по-малко пари? И почва да ламти. Какво да ламти толкова? Нищо. Айде, давай. Засили се него. Давай, бе. Не, какво давай? Виж, че не може, засили се. Че засили се, бе. То няма нищо. Абе, има, бе. Жечо лимонката. Айде, Светлио! Айде бе, карай де! Какво карай? Не мога. Надолу на скала само въртиш, горната не играе, айде! Ужас! Чакай, Диди, моля те! Айде да карай де! Не мога. Най-лесно е не мога. Леле, майка. Ужас. Давай, иди. Не е интересно. Екстра, много е добре. Малко е твърдо, меко, твърдо. Доста майняшко, бих казал. Сега ще трябва да е мой ред. Дали да не пробвам да го пусна с пуснат апарат. Не, че се преедем. Айде първо жечката! Айде, Жечо! И то! Каква човка! Давай, Светлио! Последите! Засилвай се! Аре, Жечо! Е, тук вляво!
Нема, не мога. Нема връщане назад. Това е Хаймоминския улей. Момчетата изчезват в космоса. Аз ще ги последвам. Автор. Хайбаш Моминския улей. Така са кажи. Светлето бере яд. Така. Сигурно затова се казва момински, защото само момите ги... Само момите берат яд, да. А това е жгейчо. Аре, момиче! Перфектна си! Тук трябваше май да мина пръв и да ви снимам как сте го минали. Да. То жечката го мина много красиво. Тебе не те видех. Много хубаво с тия подскоци ми хареса. Ето, така трябва реално. Реално, да. Пусни ги тия скиде, Светле. Не мога, бе. Гле. Тя си знае. Море, ти си знаеш да има. То. Те, че изпуснах кадъра на живота ми. Аре, изчезвайте надолу. Аре, ди. Жечката отлетя. А това е Деяна ми е Тихолов. Оператора тръгна! Да. Цялата работа за един час. Тъпотия, да. И пак също. Самото спускане към... Да, бе, Карина, пак като тя се прескъпила, тя не може да би много.